Здравейте! Благодаря на Криси и Веси за интересно поднесената и много полезна информация за приложението на етеричните масла при децата. А аз ще ви разкажа за програмата на doTERRA Cleanse and Restore. Това е една програма, с която можем да подкрепим жизнено важните органи, които работят ежедневно, за да ни поддържат здрави. Всеки сезон почистваме къщата си и се освобождаваме от нещата, които не просто заемат място, а и ни пречат да се наслаждаваме на живота. А защо телата ни да са по-различни? Особено когато през зимата сме се движили по-малко, а и може би сме попрекалили малко с яденето, и сега на прага на пролетта можем да помогнем на тялото да си върне загубения тонус с програмата на doTERRA Cleanse and Restore. Сигурно искате да научите откъде да започнете. Ако имате желание да бъдете по-енергични, да имате по-здрав сън, по-здрава и лъскава коса, блестяща кожа, тази програма е за вас. И аз ще ви разкажа как да я използвате и как да се чувствате по-добре. Ние сме изложени на безброй токсини всеки ден, включително и от източници, за които може би дори не подозираме. Всеки дъх, всяка хапка, която поемаме, всяка минута, в която стоим под слънцето и всеки химикал, с който влизаме в контакт, докато почистваме дома си, ни излагат на вещества, които могат да повлияят негативно на здравето ни. А нашите бели дробове, храносмилателният тракт и кожата са най-уязвимите пътища. И тук стигаме до въпроса, който се задавате най-вероятно и вие. Как да намалим токсичния си товар? За щастие, нашето тяло има редица различни защитни механизми, чиято цел е да защитават тези жизнено важни телесни системи. А ключът към поддържането на тези защитни механизми и вътрешни органи е от 3 компонента – минимизиране на токсичното натоварване, поддържане на жизнено важни органи и прилагане на защитни процеси чрез здравословен начин на хранене и редовна детоксикация. Програмата за детоксикация на doTERRA е комбинация от няколко иновативни продукта, създадени специално за да ни помогне естествено да намалим токсичното натоварване. Този комплект е изпълнен с най-важното за насърчаване на здравето през целия ни живот. Cleanse and Restore е 30-дневна програма, създадена за да помогне на тялото да се освободи от токсините и да подкрепи функцията на системите и органите на тялото. Тя има 3 10-дневни фази – активиране, нулиране и третата фаза е обновяване. Продуктите в този комплект, приети в точното време и в правилните количества, ни помагат да се справим с токсичните натоварвания и да помогнем на тялото ни да има здравето, от което се нуждаем. В комплекта има Lifelong Vitality, Zendocrine Soft Gels, TerraZyme, GX Assist, PB Assist Plus, DDR Prime Soft Gels и етеричното масло от лимон. Сега ще ви разкажа за всеки един от продуктите, за какво ще ви помогне и как да го приемате. Първият продукт е TerraZyme. TerraZyme е патентована смес от ензими и етерични масла мента, джинджифил и семена от ким. Помага за по-лесно храносмилане и превръща хранителните вещества в клетъчна енергия. Подпомага здравословното производство на метаболитни ензими. Елиминира токсичните отпадъци от тялото. Разгражда мазнините и забавя остаряването. Приема се по време на хранене, за да стимулира храносмилателния процес и усвояването на хранителните вещества. Приема се по една капсула на всяко хранене или общо 3 за деня за целия 30-дневен курс. Извън програмата за детокс можете да регулирате количеството в зависимост от начина ви на хранене. Ако ядете много плодове и зеленчуци, приемайте една капсула. Ако ядете повече преработени храни, вземете до 3 капсули 3 пъти дневно. И най-важното, TerraZyme е безопасен за употреба при всяко хранене, всеки ден и от всички членове на вашето семейство, дори бременни и кърмещи майки. Следващия продукт е Zendocrine Soft Gels. Това е детоксикиращ комплекс, представляващ патентована смес от етерични масла от тангерина, розмарин, гераниум, хвойна и цилантро. Цилантро е етерично масло, извлечено от листата на кориандър.
Този комплекс поддържа здравословно изчистване на черния дроб, на бъбреците, на дебелото черво, белите дробове и кожата. Зендокрин подпомага естествения процес на тялото за прочистване от токсини и свободни радикали. Приема се по една капсула с закуската и една капсула с вечерята или общо 2 капсули за деня. За първите 10 дни от програмата. Извън програмата може да приемате по една капсула 2 до 3 пъти дневно, ако е необходимо. Следващия продукт от програмата е GX Assist. Това е отговорът на doTERRA на незабавните нужди от детоксикация. GX Assist е естествен начин за създаване на неблагоприятна среда за токсините и детокс на храносмилателната система и чревния тракт. Комбинацията от каприлова киселина и етерични масла, риган, чайно дърво, лимон, лимонена трева, мента и мащирка помага за пречистване на храносмилателната система и има доказателства, че дори подобрява вътрешния микробен баланс. По време на програмата се приема едно дръже с вечерята за периода от 11 до 20 ден. GX Assist е не само за употреба по време на годишно храносмилателно прочистване. Може да се използва ежемесечно, за да поддържа храносмилателно здраве. Може да се използва в продължение на 10 дни всеки месец, като се приемат 1 до 3 капсули на ден. Този продукт е разработен, за да се използва заедно с PB Assist. Можете да приемате GX Assist за 10 дни и да последвате с 10-дневен прием на PB Assist. GX Assist също е полезен, когато се приема индивидуално, а не като част от пречистване или редовен месечен режим. След обилно или нездравословно хранене вземете една капсула, за да поддържате нормалната храносмилателна функция. Следващия продукт от програмата е продукта PB Assist. Това е смес от пребиотични фибри и 6 щама пробиотични микроорганизми в растителна капсула с двоен слой, които подпомагат положителния баланс и разпространението на полезни бактерии. 3 капсули на ден поддържат здрава храносмилателна и имунна система, помагат за възстановяването на равновесието и поддържането на здравето на стомашно-чревния тракт. И може би се питате какво прави PB Assist толкова уникален. Докато ползите от пробиотиците са добре документирани, много добавки не могат да преминат през стомашната киселина невредими, а двуслойната капсула с удължено освобождаване, използвана в PB Assist, защитава пробиотичните култури, докато преминават през стомаха, за да могат да осигурят необходимата храносмилателна и имунна подкрепа. Насърчават растежа на добри бактерии в стомашно-чревния тракт, подпомагат метаболизма и по-доброто усвояване на хранителните вещества. PB Assist се приема по 3 капсули с вечерята за периода от 21 до 30 ден от програмата. Ако се използва самостоятелно, се приема по една капсула 3 пъти дневно по време на хранене в продължение на 10 дни всеки месец. Ако PB Assist се използва като част от 3-месечно почистване след GX Assist, се приемат по 3 капсули на ден в продължение на 5 дни и след това по една капсула на ден в продължение на още 15 дни. PB Assist може да се използва в продължение на 10 дни всеки месец или по-често и за продължителни периоди от време, когато храносмилателната флора е била компрометирана от антибиотици или други храносмилателни стресови фактори. PB Assist е не само удобен начин за поддържане на здравето на стомашно-чревния тракт и червата, но също е безопасен за използване за всички членове на вашето семейство. Следващия продукт от програмата Cleanse and Restore е DDR Prime Soft Gels. Този клетъчен комплекс е патентован микс от етерични масла, комбинирани за да подпомагат здравето, функцията и обновяването на клетките. DDR Prime осигурява мощни ползи за поддържане на клетъчното здраве в удобна капсула. Собствената смес от етерични масла в DDR Prime, включени карамфил, мащерка, див портокал, тамян, лимонена трева, лятна чубрица и ниаули, предлага антиоксидантна подкрепа за защита срещу оксидативен стрес. DDR Prime Soft Gels стимулира имунитета и клетъчното здраве. Някои го определят като здравна застраховка в шишенце. Силата на DDR Prime
е в сместа от етерични масла. По-отделно е доказано, че всяко едно от тези масла осигурява подкрепа на клетъчната цялост, но синергичните ефекти, които те осигуряват, когато се комбинират заедно, са още по-мощни. Доказано е, че маслата от тамян, див портокал и карамфил насърчават здравословен отговор на свободни радикали. Етеричните масла от мащерка и ниаули поддържат клетъчния имунитет и цялостното клетъчно здраве. Доказано е, че маслото от лятната чубрица поддържа естествените механизми на тялото ни за справяне с оксидативния стрес. И накрая, маслото от лимонена трева предпазва от заплахи от околната среда. Тази изключителна комбинация от етерични масла ни предлага несравнима подкрепа на естествените защитни системи на тялото срещу свободните радикали. Приема се по една капсула с закуската и една капсула с вечерята, или общо 2 капсули за деня за периода от 21 до 30 ден на програмата. Препоръчва се само за възрастни. И последният продукт, който аз ще ви представя от програмата Cleanse and Restore, е етеричното масло от лимон. Като едно от най-продаваните масла на doTERRA, това масло има разнообразие от приложения и предимства. С чист, свеж, цитрусов аромат, лимонът е известен със своите пречистващи свойства. Често използвано в почистващи и пречистващи въздуха продукти. Това етерично масло има различни характеристики, които го правят популярен избор като универсално масло. То също така има способността да подпомага храносмилането и да поддържа здравословна дихателна функция, когато се приема вътрешно. Благодарение на химическия състав на това масло е доказано, че помага за подобряване на настроението с енергизиращ и ободряващ аромат. Когато се дифузира, маслото от лимон осигурява повдигаща среда и насърчава положително настроение. Независимо дали се разпръсква, дали се приема вътрешно или се прилага локално, маслото от лимон предлага различни предимства. Подпомага детоксикацията и повишава настроението. Помага за намаляване на чувството на стрес. Освен това, маслото от лимон подпомага имунната система и не на последно място насърчава дренажа на лимфната система. Етеричното масло от лимон е натурално етерично масло, почистващо организма и спомагащо за храносмилането. Интересен е факта, че обикновено са необходими около 45 лимона, за да се напълни бутилка с 15 мл етерично масло. В една капка масло от лимон има 0 калории, 0% въглехидрати, 0 мазнини, 0% протеини. По време на програмата добавяйте по 2 капки на 240 мл вода 5 пъти на ден или общо 10 капки за деня, за всеки един ден от 30 дни на програмата. Продуктите от тази 30-дневна програма за детоксикация ще ви помогнат да се чувствате по-здрави и по-енергични. Ще увеличите максимално ефективността на вашите жизнено важни органи, така че да сведете до минимум токсичното натоварване по естествен начин и да поддържате резултатите в дългосрочен план. Част от програмата за детоксикация е комплекта на doTERRA Lifelong Vitality, за който ще научите повече от следващите ни презентатори, които ще продължат темата за Cleanse and Restore, като ни разкажат за пакета за жизненост на doTERRA Lifelong Vitality и какво той може да донесе като ползи за нашия организъм. Мира е архитект по професия със своя фирма от 20 години и майка на 3 деца, а Петя ВиК инженер с 2 деца и афинитет към здравословния начин на живот. Работейки в общ проектантски екип, съвсем естествено идва и общата им страст към продуктите на doTERRA. Да посрещнем Мирослава и Петя.